Имаш вече деца, които няколко години са били в училището, които вече не идват, но продължават, не идват ред на редовните занятия. То е съботно училище. Провежда се 3 часа в събота. Това е, имаме 2 часа по български, включително 1 час българска литература и третия час е или история, или география. Обикновено ги сменяме. А също така традиции, култура, народни танци. Вие не сте лицензирани към Министерство на образованието, т.е. нямате прословутия статут, за който аз споменах в уводния репортаж, на обучение по български език, литература, история и география. Защо е така? Не, ние имахме голямо желание и не очаквахме, че няма да можем да се регистрираме като българско училище. За нас това беше, за всички нас, без необходимия опит тогава, беше напълно естествено да просто да се регистрираме към Министерството на образованието и науката. Най-логично е било. Да. И да провеждаме занятията по учебници. Всички учители в училището са лицензирани да преподават съответната дисциплина в България и в Съединените щати. Оказва се, че не отговаряме напълно на критериите за училище, които са заложени в законите в България. Най-вече не можахме, понеже само съботно училище, не можехме да имаме необходимия брой часове. Например, норматива не сте да, могли норматива да покриете. Не го покривахме. Иначе всички други условия имахме и тогава се принудихме да станем американска организация, така че сега сме американска организация Българско училище. Българско училище, регистрирано по американските закони. Да. Бояне, кога научи лично ти за това, че има и други училища в щатите? Ами, като започнахме да правим училище, започнахме да се интересуваме има ли други такива училища в щатите. Трудно се влиза във връзка. Тогава се формираха. Това беше един период, в който се формираха няколко училища. Така в продължение на няколко години поне още едно училище в Чикаго, училището в Бостън, училище в Нью-Йорк имаше. Така в по-големите градове и там, където особено има по-големи български общности, започнаха тогава да се формират училища и нямаше опит почти никъде за това как да стане да. При новите условия, как да стане, да кажем, не към някоя българска църква, която вече е регистрирана като неправителствена организация в САЩ, а просто самостоятелно организация българско училище. Нямаше опит и просто започнахме съвсем от начало, тайбе. И какво се случи, когато се запознахте с другите колеги? Много се зарадвахме. Много се зарадвахме, че има и други като нас и че не сме сами в пространството и че не сме сами в такава огромна страна, в която българският не е основен приоритет все още. Но казвам все още. Все още, защото, да, забелязах. Да, защото вече в една община в Чикаго български е прият като основен чужд език. Той се изучава да. Като част от американската образователна система в тази конкретна община. Просто поради факта, че там има по-голяма маса българи. И доколкото знам и документите в имиграционните, вече има, четох го някъде, че вече има, може да се попълва и на български в тази конкретната община. Ако само това е нашия принос да има графа българен, пак смятам, че все пак сме направили нещо. Разбира се. Питахте за другите учители, защото малко по малко ми се иска да минем към темата за консолидирането. За това, че нали, изтърканата вече фраза «заедно можем повече», мисля, че това е риторично. И все пак, наистина, основите бяха положени, слава Богу, тук в България. И процесът на консолидиране започна с учредяването на Асоциация на български училища в САЩ. Уважаеми зрители, само в Съединените щати в момента има около 13 училища. Казвам около, защото има няколко, които им е много трудно да функционира, да речем така, по различни причини. Примерно в Лос-Анджелес училището го има като организация, но няма деца, защото тези, които вече учили, са завършили. Други не са се събрали поради различни такива причини, но така или иначе около 13 български училища има само в Съединените щати, а само в града Чикаго има 4 такива училища.
Така че събирането ви на едно място, макар и виртуално, което пък за щатите не е съвършено никакъв проблем, беше първата стъпка към консолидирането. За една година съществуване на тази асоциация, каква, усетихте ли някаква полза от нея самите вие, хората, които го правите това? Миналата година, 2006 година, за пръв път така стигнахме до идеята, че трябва да се обединим в Съединените щати, защото имахме много голяма нужда от обмяна на опит. Просто условията на преподаване на български език, на преподаване на българска култура, на поддържането на български традиции зад граница, специално в Съединените щати, са доста специфични. Няма конкретни учебници, специално, които са специално предназначени за този вид работа. Учителите, всички, повечето от хората, повечето, казвам повечето, защото има и хора, които просто решават да бъдат учители, защото има нужда от някой, който да преподава български език на много места. Изключително много места, дори около Вашингтон. Просто ходили сме на места, където се събират 10 семейства и казват, моля ви, имаме нужда, дайте да направим нещо, да направим училище. Опитваме се да помагаме, но това е организационна дейност. Така че от една страна имаме нужда от обмяна на опит за това как по-добре да преподаваме български, история на и география на България. От друга страна трябва непрекъснато да отговаряме на телефони и да даваме информация за това как се прави училище, как се лицензира, какви часове трябва да има и така нататък. И от трета страна трябва да тече и самият процес. Наистина, много ми се иска да акцентирам върху това, защото, уважаеми зрители, не говорим за учители, които получават заплата от съответната държава. Говорим за хора, които през седмицата си изкарват хляба някъде другаде, на работното си място в Съединените американски щати, в Англия, в Украина или не знам къде още, но те през седмицата си изкарват хляба на работното си място, което не е българско училище. И в събота и неделя правят това. Отиват на определеното място и преподават на децата ни български език, литература, история, география. И освен това, както научавам, и се създава и организационна дейност, помагате и на други. Това, извинявай, че те прекъснах, но просто ми се иска това да прозвучи много отчетливо, защото наистина не се знае. Ние не можем да съдим българите в България, че не знаят всичко това. Първо, защото никой не им го казал до сега. И второ, защото ето виждаме какво се случва с нашите учители в момента тук. Да. И въобще не е изключено в момента някой пред телевизорите да каже, абе тия там навън тяхната е лесна. И лесна е, и не толкова лесна. Бих казала, просто въобще не е лесна. Не можем да стачкуваме. Да, защото никой не ви е карал в крайна сметка. Да, работата е почти изцяло на доброволни начала. Значи, изключително напрегнате живота на емигранта, изключително напрегнате живота в Америка. Всички, това не е ново за никого. Хората, които идват да преподават при нас, на които, пак повтарям, сумата, на която плащаме, е чисто символична. Тя не може да плати, може да плати, може би, транспортните разходи за идването до училището и обратно. Да, така, за това говорим. Ако тези хора не го носят сърцето си, ако те не виждат нуждата и не виждат в усмивките на децата стимула да продължават, мотивацията, нищо друго не би ги задържало в училище, не би ги дори довело в училище. Тези хора виждат, че идват възрастни в училищата. В българските училища идват възрастни, идват много възрастни хора, баби и дядовци, които просто се радват и казват, искаме да видим, че има български училища, че има деца, че хора се събират заедно всяка събота и говорят на български, най-малко. Български, да. Говорят на български, хората носят погачи, носят баници, носят, спазват се обичаи, които аз в България, срам ме да кажа, не съм спазвал така, както ги спазваме в чужбина. Но такава е обстановката. И фактически основната полза от тази асоциация, от първата година на съществуване, беше това, че обменяхте опит. Ти, доколкото си спомням, не участва в първата кръгла маса.